Казвам се Симеон Колев и съм водещ на сутрешен блок на БГ Радио Стартер заедно с Богито. И двамата сме еднакво начинащи в английски език. Събуждам се доста рано, около 7-7:30, пия кафе и слушам колегите от сутрешния блок на БГ Радио Стартер. Моят ден започва много рано. Единствено Ватманите и Батман започват толкова рано, колкото и аз. Обичам да слушам музика, обичам да се разхождам с приятели, да гледам хубави филми. Правя едни 25 лицеви упори на ден и това е така единствено едно от малкото неща, които правя за себе си, но това се отразява добре. Мога да си мърдам и гръдния мускул, може би няма да е толкова интересно. Както и да е. Напоследък имам все повече случки, в които се налага да използвам английски език. Английски език е най-важният език на света. Истината е, че вече мога да правя интервюта с чуждоезични изпълнители. Странно е, значи учителките да са голи е готино по принцип. Мога да пиша имейли, също така мога да превеждам и голяма част от любимите си песни. И така приковават вниманието към себе си и към всичко, което преподават английски, ами rapidly тръгна нагоре. Аз много обичам да разказвам в часовете по английски за моите пътешествия, защото аз много обичам да пътувам, така че това са неща, които освоих в последните месеци, именно чрез вашите усилия. Много се радвам, че Британика ще направи необходимото, за да запълни нашите езикови непознания. Аз съм Наско от BG Radio и съм курсист в Британика.